Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с Политиката на прицел. Аз съм Ивелин Николов. Вижте темите и събеседниците до края на предаването. Тази неделя в Политиката на прицел ще видите. Стана ли мръсна думата коалиция? Говори професор Огнян Минчев, политолог. Отиваме ли на избори? Как? Говори професор Антонета Христова, политически психолог. Защо в Република Северна Македония не харесаха френското предложение? Говори професор Николай Овчаров, археолог. За френското предложение ще разговаряме с професор Минчев, на когото казвам добър ден. Здравейте! Но започваме първо с обявената тема. Стана ли думата коалиция мръсна? Защото в рамките на два дни част от парламентарните групи се замерват с една, доста елементарна пропаганда, че тези, които са гласували за вота на недоверие, са в коалиция, а пък тези, които са гласували в подкрепа на така нареченото френско предложение, също са в коалиция. Две коренно различни коалиции в рамките на два дни. Това не им прави впечатление на депутатите, че по този начин някак си улекват. Но явно думата коалиция е нещо мръсно, което се използва като инструмент за пропаганда. Използвана бе като политически аргумент неколкократно, вие сте прав. Тъй като все още в настоящия парламент най-силната разделителна линия, която бе формирана в него и в предходните парламенти, беше разделителната линия между така наречени партии на статуквото и протестни партии. И на практика тази коалиция, която управлява България през последните 6 месеца, 7 месеца, черпеше своята легитимност преди всичко от това, че е създадено от протестни партии, така наречени протестни партии. Разпада на тая коалиция след изтеглянето на Има такъв народ. На практика постави, разбира се, под въпрос съществуването не само на коалицията, но и на самия парламент. И както и вие казахте, имаше две гласувания, които са свързани с вота на недоверие и с така нареченото френско предложение за Македония, които получиха мнозинство в парламента, и общо взето имаше такива политически сили, които пожелаха да интерпретират тези мнозинства като нови коалиции. За добро или за лошо обаче нови коалиции няма. Имаме ерозия на цялата тази парадигма на разделение на политическия спектър между протестни партии и партии на статуквото. Най-малкото, защото далеч не всички протестни партии са такива. За мен Има такъв народ е не по-малко партия на статуквото, отколкото другите две, които официално пребивават в тази роля, ГЕРБ и ДПС. Същевременно БСП е партия, която е така в основата на голямата рамка на статуквото, която се създаде в България през последните 30 години. И поставянето на БСП изцяло в, така, в сферата на определението партия на промяната или партия на реформистка партия, според мен е много проблемно, меко казано много проблемно. Това, което се случва пред очите ни, е ерозия на това разделение, което произтече от, нали, от протестите през 2020 година, и навлизане в политическите разделения на нови проблеми. Част от тези проблеми са свързани с текущия дневен ред, който е дневен ред на криза, на война, и също така дневен ред, който изисква проблемът Македония в българската политика да бъде, ако не решен, то поне преконфигуриран, предефиниран по начин, който да направи неговото разрешаване в бъдеще повече възможно. И като понеже засегнахте войната, и това правителство не се ли превърна в един момент в доста пропутинско с доста от своите действия? И то го направи
не толкова легитимно. В смисъл, направи го задкулисно с разни действия, защото те, примерно, никога не са обявявали, ние сме, примерно, за България в Евразийски съюз. Точно обратното говореха, пък действията им не кореспондираха, диктуваха се от БСП в голямата си част. Точно това се получи. Никой няма как да заподозре, примерно, Продължаваме промяната или Демократична България в пропутински позиции, но самия факт, че те пребивават в една коалиция с БСП, нещо повече, коалиция сглобена от Румен Радев, на практика предотврати каквато и да е възможност тези прозападни, да ги наречем, партии, които споменах, да заемат една нормална, категорична позиция, подобно на позициите, които заеха всички други европейски, в частност източноевропейски страни по отношение на войната в Украина. Така, без да са се превърнали в путинистко правителство, те се превърнаха в правителство, което не може да решава важни проблеми, именно защото разделителните линии вътре в него са прекалено големи, за да могат да позволят създаването на ясна, открита и функционална позиция. Не трябваше ли още тогава да прекратят тази коалиция? Когато стана ясно, че просто дърпат в различна посока. Сега БСП си дърпа на изток. И те между другото, са последователни в това отношение. Нали? Не е нещо ново. Доброволният отказ от власт е нещо, което се наблюдава относително рядко. Не само в българската, но особено в българската политика. Така че тази коалиция, разбира се, нейните членове имаха желание да останат на власт колкото се може по-дълго. И ние добре знаем, че проблемите, които всъщност доведоха до края на тази коалиция, не бяха проблеми, принципни проблеми, свързани с войната в Украина или геополитическата стратегия. Дори не беше и проблема Македония, който така се афишира от Трифонов на преден план. А бяха проблемите за това кой какви пари ще вземе при преформулиране на бюджета. И с това да завършим темата с коалициите. Дори при нови избори, кой с кого може да се коалира, защото то е неизбежно, поне така изглежда по социологическите данни, трябва да има коалиция, но в последните месеци чухме сериозни обвинения. Дори между разпадналата се вече коалиция се обвиняха взаимно в корупция, мафия. Опозицията обвиниха, че и те са мафия. И едни такива доста тежки думи и обвинения, които даже нямат общо с политиката. Те не спореха за конкретни политически решения, дали са леви, десни или правилни. Те говорят, че са корумпирани мафиоти. Вижте, българската политика от няколко години насам върви по линия на една непрекъсната фрагментация на партийно-политическата структура. Все по-малки партии, все по-неспособни партии да заемат функционална политическа позиция и да се разберат с другите партии. Заради това и гласувахме три пъти миналата година и не се знае от тук нататък колко пъти ще гласуваме. Това е в изгода на Румен Радев като президент, тъй като той има властови амбиции, дългосрочни властови амбиции, които няма против да реализира за сметка на кризата на българската политическа система. Проблемът е, че ние имаме нещо против. Като казвам ние, имам предвид, надявам се, мнозинството от българските граждани, които биха желали демократичната система на управление в страната да бъде съхранена и тя да бъде съхранена като парламентарна република. Така че след едни следващи избори рискът да се получи един парламент отново многопартиен, отново хаотичен, отново парламент, който трудно могат да се сглобят коалиции поради различни гледни точки и различни интереси, е много голям. Има обаче в така нареченото пространство, ако говорим за, така, за условно, говорим за айде да не го наричаме демократично пространство, но пространство свързано с функционирането на българската демократична система. Има дилема, която трябва да бъде разрешена. Има два вододела в момента, които се състезават помежду си, включително в мислите и в поведението на привържениците на тези партии, които ще спомена.
От една страна има силна така тенденция да се говори за това, че в условията на войната в Украина и на настоящата ситуация в света е най-важно да имаме обединение на така наречените евроатлантически партии или партии, които подкрепят европейския и атлантическия път на развитие на интеграция на България. И този приоритет трябва да бъде основен, а другите трябва да минат на заден план и да се направи коалиция от проатлантически и проевропейски партии. Другото мнение, категорично отхвърлящо тази теза, и казва, основното разделение, разделението между демократичните граждани и мафията. Докато ние не се освободим от мафията и докато не изчистим българската държава от нея, нищо друго няма значение. Сега, аз не мога да лиша от основание нито една от двете гледни точки, но ако те не могат да намерят някаква форма на компромис или на примирение помежду си, а фрагментацията в партийната система отново ще вземе връх и отново създаването на каквото и да е управление ще бъде много трудно. И сега преминаваме към френското предложение, като само ще вметне един друг казус. Партии, които се прикриват. Понеже споменахте, говори се за евроатлантическа коалиция. А защо според вас проруските партии се крият, че са такива? И включително сега взимат отношение по казуса с Република Северна Македония и по какъв начин тя ще влезе в Европейския съюз. При положение, това е много странно, при положение, че тези проруски партии открито заявяват, че че ние трябва да напуснем Европейския съюз. Защо се крият? Защо не заявят наистина ясно и категорично? Ние сме проруски, така смятаме, ние искаме с Русия, ние искаме в Европейския съюз и НАТО. Това е нашето убеждение. Което не е престъпление, не е по наказателния кодекс, ами е легитима си политическа цел и искане. Вижте, господин Николов, в българската политика има доста руски партии. Те обаче съществуват вързани на различно дълга веришка. На най-къса веришка са партии като периферията на така наречена на периферията на популистското пространство, от типа на Атака, които винаги са се демонстрирали като открито проруски партии. Възраждане, между прочим, също се демонстрира като такава, въпреки че сега смени риториката малко, ще кажа защо. На малко по-дълги веришки са партии като БСП, като АБВ. На най-дълга веришка, образно казано, използвам този не особено красив термин, но все пак той върши работа. На най-дълга веришка е ДПС, която е евроатлантическа партия, но която също има руски зависимости, известни от десетилетия, още от самото начало на нейното създаване. Сега, последните 10 години с нахлуването на тази вълна на хибридна война, която Русия води срещу България, в частност и срещу Източна Европа като цяло, имаше ясно очертаване на проруски позиции в българското обществено мнение и в българските партии също така. Не само Атака и Възраждане, ми и АБВ, и части от БСП, сериозни и така нататък, и така нататък. Но сега, след като започна войната в Украина, центърът сведе друго окръжно. Той каза, в момента не защитаваме Русия пряко, тъй като на практика Русия извърши една срамна агресия, с която много малко хора могат открито да се съгласят. Ние в момента защитаваме за обиколни теми. Ние защитаваме тезата за неутрализъм. Нека България да стои извън войната, и едните може да не са прави, и другите може да не са прави, ние да не се месим чужди спорове, България да бъде неутрална и така нататък. Този неутрализъм е една теза, възродена още от 90-те години, когато тя се използваше против българското членство в НАТО. Днес се използва за същото. Използва се с цел да се узакони в общественото мнение българската политика позицията, че ние няма нужда да принадлежим към Запада или към Изтока, ние трябва да си бъдем неутрални, ерго, бидейки неутрални, да се слечем към Изтока. Малко българи разбират изключителната опасност на тази теза. Защото ако в съвременния свят България остане неутрална в кавички, т.е. необвързана като система за сигурност и система на политически отношения, България ще стане лесна жертва на близки и далечни имперски, квазиимперски и други амбиции. Добре, аз питах и не за друго, ами защото всичките партии, които изброихте, нито една не заявява, че е проруска. Единствената, която казва директно, даже в името си съдържа русофили, е тази на Николай Малинов, но тя е с най-малко гласове.
което между другото показва, че тези теории, че нали, в България пълно с русофили, мнозинството са русофили, не са абсолютно верни, защото нямаше да се налага на партии, които водят такава политика, да се прикриват, че са други. Така си мисля, но ще видим. Русофилите не са мнозинство, но организацията и финансирането за руски позиции в българската публичност и политика са огромна част от българския политически живот, публичен живот като цяло. Френското предложение според вас върши ли работа на България или трябва да се работи още в тази посока? Защото чух всякакви отзиви от това, че това е невероятен успех до национално предателство. Сякаш нещата са приключили в една или друга посока. В същото време пък в Скопие не иска да чуват за това френско предложение, защото го смятат за пробългарско всъщност. Вижте, за мен цялостният подход в българската политика след 2019 година към Македония е погрешен подход. Тези приоритети, които той постави, можеха да бъдат преследвани и постигани по много по-ефективни и не толкова инвазивни конфликтни начини. Но така или иначе стигнахме до тук и след като сме стигнали до тук, френското предложение прави нещо, което е доста разумно в тая ситуация. Ако ние очакваме след целият този сблъсък, който преживяхме последните 3 години, България и Македония са на токата, т.е. да започнат примирението си и постепенно нали, да дойдат на някакви близки позиции, това е много трудно да се случи в обозримо бъдеще. Поради което посредничеството, което в случая играе ролята на това предложение, то дали е френско или не, така е, че то е предложение на Европейската комисия. Това предложение се явява като един буфер, като един посредник, който в крайна сметка с силата, с легитимността на Европейския съюз, където ние сме член на Македония, Северна Македония желая да стане член, на практика едно посредничество, което създава пространство, в което България и Македония да преговарят и да постигат някакви споразумения. Това е според мен добрата новина, свързана с така нареченото френско предложение, защото то ни извежда от тази блокада на двустранните отношения, която се формира в резултат на всички тия събития от последните 3 години. Тоест нищо не е решено, те първо започваме, просто някакъв диалог и такива приказки, че ние сме постигнали невероятен успех или че сме национални предатели или така, са просто част от предизборна кампания. Вижте, пропагандните формули в българската политика, разбира се, са щедро се леят, те не са нещо ново. Френското предложение, аз мисля, че България постъпи добре, че прие това предложение. Сега очакваме Македония, където то ще бъде много по-трудно, тъй като то засяга промени в Македония, за които е необходима много голяма политическа мобилизация. Там в момента не съществува ресурс за нея. Но така или иначе Македония ще трябва да направи определени стъпки нали, за приемане на тези позиции, които изразява френското предложение. В една или друга степен ние все пак се насочваме към разрешаване на проблема. Това е важно свързано с френското предложение. Това е добрата новина за България, която прие това предложение, защото, както виждате, можеше и да го отхвърли. Така е. А дали пък това по някакъв начин изчисти образа? Защото доскоро чух, наблюдавах и хора, които ходеха в Брюксел, споделиха, че не ни разбират и даже мислят, че проблем е в нас, ние нещо се заяждаме. Но сега пък виждат, може би, че ние приемаме нещата, докато в Скопие са категорично против това. Дали по някакъв начин ще отвори очите на елита в Брюксел, че има проблем в Република Северна Македония и че проблема не е в България? Нашият проблем с неразбиране се състои в факта, че в Брюксел, разбира се, не правят разлика между начина, по който Гърция подхождаше към Република Македония и по който България подхожда към Република Северна Македония. Те не са длъжни да правят тая разлика, но ние сме длъжни да я правим. Защото за Гърция важното беше да се отграничи от Република Северна Македония, затова и настоя за името Северна. За България не е важно толкова да се разграничи, за България е важното да създаде общ терен, на който
нашето единство, нашата общност с Македония да има все по-ясна манифестация, все по-ясна проява да има. И това няма как да стане с международно посредничество, френско или друго. Това става с разум наш, балкански, български, преди всичко, говорим за себе си, стратегическо изкуство и възможност да видиш и да отграничиш важното от неважното. Ако се дърлим по дребните неща, нали, и пропуснем този факт, че нашата перспектива е ние да разширяваме степента и сферата на общност между България и Македония, каквото и да постигнем, ще бъде конюнктурно и ветровете ще го отвеят до бъдеще. Добре, благодаря, професор Минчев, за това участие. Уважаеми зрители, вижте новините на телевизия СКАТ, а след тях продължаваме.